Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят промокодът HEX, използвайки който вие получавате при първоначален депозит бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Важат само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега, да видим на какво ще попаднем днес. Влез. Пов, работиш в библиотека? Хай, добро утро! Може ли да влизате? Заповядайте. А, батко? Ама, господине, бива ли такова нещо? Разкопчам ви панталона. Ай! Извинявам те. Кажете. Да. А, такова са... Как му викаше на учителката? Бълха? На това малкото ми чореве вкъщи. Баквар? Не, бе, както... Един лайнар? Не, бе, Буквар. Имате предвид буквар? Това ли искате? Дай от това, айде, ще там настоявате. Ще настоявате? Да. А извинете, хляб продавате ли? Какъв хляб, бе, господине? Това да не ви е хранителен магазин, това е библиотека. Але, ето как, какво продавате тук, хай? Е как, какво книги? Можем да ви предложим даже една. Айде. Секунда, моля. Защо? Дяле, хай, лудата. Това е тук, ще чета 2 години, аз мога да чета само до 5. Еми, в такъв случай мога да ви предложа... Букварчето остави! Да. Дале, какво това? Отдава да я! Айде вкъщи ще го дочита. Това ще ви трябва ли? Господина, вие... Опа! Тръгна да краде! Защо какво? Какво? Желязо, батко? Ама господина, какво правите? Как може такова нещо? Не знаех! Не, и стана смешно обаче. Ама моля ви се, вие сте в библиотека? Да. Извинявайте. Виж климатик за теб. Абе, господине, не ми пипайте нещата. Айде. Лека. Книгите ще останат, ама цялото желязо, което има вътре, басо вече ще изчезне. Кво е това? Мъжът си идва пиян май. Къде ходиш, бе? Пак си съм напил, бе. Нямам думи повече с тебе. Честно ти казвам. Кома гледаш, ма? Влизай. Майко, нямам думи. Къде си ходила? Взима ли колко му е смешно? Тя е виновна. Братле, ако успееш това нещо да го пренесеш цялото и живо до края... Моля! Чакам само момента, в който ще изтърве всичко. О, курва, Антон, я катата! What? Добре, мисията е успешна. Този човек трябва да бъде повишен. Ете, приятели, аз съм Сави, а вие сте с топ 30 начина да си купим M4 Competition преди да умрем. Преди да умрем, вика. Да, бъркали сме го. Не е преди да умрем, а преди да навършим 30 трябва да е. Как преди 30, бе? Те сега са на 10, то до 30 си има време. Те си имат 20 години да си минат. Какво ти пуха, бе? Така сме го измислили по сценарица. Прави от какво толкова. Ти с 20 години, ако не мога да събереш пари за едно M4, бахте в шматката. Здравейте, приятели, аз съм Слави, а вие... Еми, напълно възможно. Какво е това? Пича, ще изстрелва камион. Ще... Направим пръст на каските. Никой не разбра. Отидоха ставите, кръста замина. Боли ме навсякъде и нервички. Това не го очаквах. Късах ми от сутринта. Кръвното рязко ми се вдигна и никой не... Когато вече не си първа младост, разбирам те за кръста. Надявам се да не разбирам и за кръвното скоро. Когато си купиш задна камера от Temu. Така...
Колата на 30 метра. Стигаме. Махнете го това куче. Още момчета. Ако направя 200 са горе на крушата, ще целувам по устата. Хе-хе! Я да видим. Ще има огромен удар. Yes. Охо! Ела, аз я насам. Какво ма? Някакъв ме притеснява, турмози ме, пише ми нон-стоп. Дай да видя. Нали знаеш? Сега ще... Десен подводница, лев гробница. Аха. Кам ти, бе. Кам ти. Кам ти, кам ти. Всякато го види... Знаеш какво? Ости по-добре. Кам ти ости. Той ще го прави кармата. Аз мога да го сгъна като хармоника. Мога да го сгъна, обаче нали знаеш, ще имам условна присъда и... Е, дага ще му направят. Ости. Добре. И ти предлагам да заведа обереция. И я ти направя деца. Така съм ги планирал аз. Намериха ме. Карай. С дяволите намериха. Слушай ме сега. Като отида в затвор, искам веднага да ми намериш телефонния номер. Това ли нека? Тихо, бейби гърл. Направил съм много простоти в миналото. С Богом! О, пича, който винаги пита къде са момичетата. Нема ли някакви момичета, бе? Сигурно, най-срамежлив. Абе, като стана дума, бе, тук е първото момиче. Здрасти. Здравей се, Дърче. Чакай, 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 върни се тук, нали искаш с момичета си говориш? Ето, аз какво ви казах? Бе, ти ги момичетата, бе. Срам го е. Какво ще правиш? Бата, не знам какво да кажа. Бе, кажи им, че са симпатични, измисли нещо. Момичета, доста сте антипатични. Не, бе. Защо съм ти направила нещо? Кажи им, че са като бижу, измисли нещо. Какво? Вие сте като едно ужасно дежавю. Добре, какъв е проблема? Кажи им, че се прекарваш по-хубаво с тях. Тръгвай си, тръгвай си, тръгвай си, братле. По-хубаво ще се прекарвам, ако спях. Не, бе. Какъв е проблема, бе, човек? Какъв ти е проблема с мен? Че съм момич ли? Пълун нещастен. А, тръгнаха да го хейтят вечер. В кое училище учиш? Какво? В кое училище учиш? Моля? В кое училище учиш? Я, бе, би ли повторила? Ние си тръгваме! Не, бе, чакай! Айде! Абе, пич, какво направи, бе? Изгони момичетата. Браво! Аплодисменти! Не, поне ходим, хапнем нещо. Ви са, ние хубаво ще ходим, хапнем, ама... Пари няма, някакви момичета, няма ли да имаме, брат? Без думи! Без думи! Томче? Благодаря на моите приятели, че дойдоха да ми помогнат. Много ти благодаря. Да. И на тебе много благодаря. Тъжно. Благодаря и на тебе, че дойде да ми помогнеш. Много, много тъжно. Без вас нямаше да го направя това нещо. Топ приятели. Любов, внимай, защото по новините казаха, че някаква блондинка карат на срещното. Ма Любов, то не е една, те всички карат на срещното. Любов, внимай. Замина си. След малко ще види и сирени. Пича ще си мие Пежото. Аз нямам думи. Изобщо ще работи ли нещо? Нещата вътре в колата. Какво? Е, не. Нямам думи. Ти пипай. Когато сам си забраниш да взимаш сладко. Иди да попажа. Абе. На диета си, бе. Затова прекла джуника. Трябва да се направи едно такова, ма с... да не пият. Оп, 30 лева. Само толкова сле? Писта ми е! Хубава работа. Извинявам, ще поддържиш ли ме, ако моля те? Защо тренираш дупе два пъти в седмицата аз? Извинявам, ще поддържиш ли ме, ако моля те? Не. Както той сам е написал без коментар. Иха, но яка гледка. Да, О, не. Ако ти е студено, мога... Не, топло ми е.
Ейха! Няма да намажеш, брат ми. Господин, малко ще закъснеш, защото си седнах в асансьора и не тръгва на никъде. Как 80, какво? Не знам какво да правим. Ще седа малко, тук и ще дойда. Господин, малко ще закъснеш, защото... Мисля, че бая ще има да се поседиш обаче. Когато си взел малко повече бомбонки. И в тая мръсотия в Грация, братле, получаваш Оскар определено. Значи сне 2-3 пъти спирачка да видя тук, че стопа малко щупен. Да. Маха я, супер, маха супер, я. Свети идеално. Перфектен е. Значи сне 2-3 пъти спирачка да видя тук, че стопа. От два педала не оцели правилния. Ка? Да? Знаеш къде отиват добрите момчета, моето? Къде? В рая. А знаеш къде отиват лошите? Как къде? В ада, бе? Не в ада, отиват къде ти искат. Чао, а тук, бе. Ти питал ли се, момчета, ходиш? Питал ли се, бе? Що питам? Що питам? Няма, няма воля, няма воля. Не, няма да ходиш, сваля якето. Добро момче. Агли, срапата. Да? Според мен ще изяде някой тиган. Всеки баща чака детето му да стане пълнолетно, за да го научи да шофира, за да може, когато ходят на семейни събирания, той да пие, а тя да го прибира. Минимум 10 пъти, докато тръгнем, той ще ми се развика, аз ще се разрива и няма да се говорим през цялото време. Всеки баща чака... А така. А защо трябва да ти гасне колата? Нали си взела книжка, ало? А, така, значи, отиваш до Байхачо, къде живея, за да ми докарат шейна. Плътно в ляво и после вървиш напред и после плътно в дясно и като видиш една голяма къща, ще ма видиш. Добре. Айди, като наближиш, аз веднага слизам по терлички долу. Добре. Ай. А, така. Ма човека се съгласи, иначе. Като си целуваш съпругата преди излизане и живееш 5 години повече, по-дълго. Добре, веднага. Четох, че като си целува. Ами, човека иска да се спаси. О, бабо, като се наведа надолу, свят ми се ви, като се изправя нагоре, ракия ми се пи. Да. О, добра причина да пиеш ракия, да. 10 дена имате до матурите. 10 дни до матурите. С тиктоци се занимавате. Ами, я така, че малко лятото по-сериозно. Учите си, че лятото, като дойде, а, защо с бетонно паднаха... бъркачката ще бърка. 10 дена бе, бабки, една след друга. А ви... Как резко им каза, че ще бъркат бетон през лятото. Звучи чалгата за хора, а, които... А, това пич отново. Изневярал ход, Мерседес, само не се спи, подай ми вазелин. Моля! Те са ми колеги, пази се, нагази се и кажи, че си съм влюбен. Напипай го, не ми го пипай, не пипай го, не ми го пипай. Как звучи чалгата? Доста по-кринч беше накрая. Здравейте, искам да ви представя новия ми автомобил с новите чистачки, барабани. Да, да. What the fuck? Добре, това не го очаквах. Рандъм хора с лейки на главите си, защо? Какво не е наред? Яба! То това хубаво ще върви, ама дали няма да се разпадне някъде по пътя? Когато като малък докараш приятелите ти да пият вода във вас. What the fuck? Това наистина беше така. Буквално всеки път като излизах квартала, защото аз извън квартала ми като малък не съм излизал. И всеки ден редувахме в кой да отидем да пием вода. И ей така всичките като някакви жаби седим и се наливаме. Бях го забравил. Оф, хайде бе, тази колко време ще се гримира? Оле, идва, идва, момичетата на ваканция. Ага, мочи! Какво става? Къде си, бе? Ало, тати, дали ще може да ми пратиш 300 евро?
Ама тати, в Холандия има много повече работи, отколкото в Пазарджик. Ай, както с мама се разделихте и ми е малко трудно. Ааа, мале, каква манипулация. Винаги работи. Кам ти тази година искам само good vibes и въобще да не го мислим, защото ни е последна година в Драсков и след това сме на университет и просто трябва да се прекараме страхотно, разбери се, да ходим. Good vibes. Ей, той е глас как го вади. Кво е това? Това е новата на Георги. На кой Георги бе? На бившият ти или този, който се забив екзе? Не бе, бившият ми бе, какво говори? Здравей, здравей, стимуци. Еми нищо, сега тък му си говорихме с Георги за тебе. Така ли? Да, ако знаеш какви неща, ето по-добре да не ти казвам. Защото аз знам някакви работи за тебе, сестра. Да, какво си казвам? Искаш ли ти удържаш? Пак ще скапара, ще го бързай. Оф, хайде бе, тази кол... Стана боя. О май гад. Тарантула, я? Моля? 1-5000. Oh, it's a kind of expensive spider. Okay, let's have one. I mean, what a Cambodian experience without trying tarantula. And what is this? Just the tarantula. Is that cockroach? Okay. Хлебарки. Tarantula. Oh, I'm scared of insects. This looks terrifying. It just tells us humans, like, this is danger. Do not eat me. Как така ще го изядеш? Circumstances. Avoid me. And I can see like a small hairs. This hairy legs. Oh, косъмчета. Oh, the lady told me just like eat the whole thing. Let's try the leg first. Да го изяде цялото. Tastes like sweet deep fried something. Aha. Okay, I can feel like some insect flavor because I've tried insect. Вие бихте ли пробвали тарантула? I don't know, you wanna try? No. Дай му кръченце, да, пробвай. Good, yeah, it's healthy? Okay. Medicament. Ah. Aha. И се натрови. The whole thing? Не. Okay, so now it's the season for tarantula. So apparently it's very healthy. It has some like sweet woody flavor. I wouldn't say like it tastes disgusting or anything. Yeah, it just looks horrible, but tastes okay. Определено. It's my favorite snake now, but if they say it's healthy, it's good to eat. О, не. Дори само един път в живота ми да посетя такова място с такава храна, не бих я пробвал, ако е нещо подобно. Йехе, как пука! Оп, Ау. Браво. Екстра. Ау, от глад умирам. Ам, а, фо? Не, стига, бе. Милото бебенце. Аз така бих тролил своето, като имам. Някога. Ама ще ми стане много жалък, ако ревне като това. Ай, бяха си съедините, ма. Когато на инструктора му писна от шофирането ти. Стисни го, да е. А на какво става с тия твоите кракава, човек? От кашкавал ли съм? Не. Отискай като ти казвам здраво. Ай, спри да е. Притесних се. От какво? Еми, нали трудно ме да се ориентирам като цяло на това. Къде е ляво? Ляво къде е? На там. Ма задържи малко съединителя като... Знай посоката. Съединител, спирачка. Иляне, много рязко спираш. Ех, Иляне! Самия крак ли не мога да ми свикне, не мога да го отпускам влагно като цяло? Смени го с дървен! Да Забавно му е, ама на инструктора не му е. Кога сдуваш на втора? Казахме до двойката. Ай, да си съедините, ма. Това пич май скоро няма да вземе книжка. Нещата, които си правил като дете, без причина. А! Без причина, да. Това не съм го правил, това съм го правил определено. Check this out. Добре, тези последните две не ги знам. Не бях толкова еластичен май. И това не съм го правил. А го правих. Добре. Доста малко от тези неща, които това направи съм правил, но... Не отричам, че имаше някакви такива шантави, безмислени неща, които сме правили. Покажа любимото запазване на е над закона, над всичко. Сваляш тубата, независимо, че е синя зона и всичко е твое, брат. Цялата улица е твоя, емала, бате. Това направо ми къса нервите просто. Покажа любимото запазване на...
като слязат да пие един шут на тази туба. Fiesta Durability Test. Оле-ле, сега ще потрошат количката, а... Той се блъсна, вау. Май се опитва да го откърти. Я, вратата оцеля. Passed with flying colors. Ford Fiesta Durability. Не очаквах да не се откърти вратата, между другото. Събузваш се на тази гледка. А, пичовете се спали в магазина. Е, баба. Аз съм просто момиче. Ооо. Ще си го изчисти. Ама, между другото, това е много досадно с тая вода там. И на моята кола, въпреки че, нали, капчиците почти не се задържат там, защото има нещо си. Абе, пак бе, като връщаш назад, гадно е. Нищо не виждам, аз не съм сляп, не знам. Я, Батман. Какво ще направи той? Ще се пребие, май, не знам. Нищо не направи. И Батман не е това, което беше. Никой не знае колко ми се... Тръгвай си, братле! Не стой! Ще стане по-зле! Вчера погледнах в телефона от любопитство тая Мими Нокти, къв голям... Ужас! Какъв етап сте сега? Аз съм на особен етап. Какъв според е той? Мен е на... Това са 4 мастики, примерно... Казах ви! Да. Как започва вашия етап? Започва с първата. Вие на какъв етап сте сега? После втората, третата и хее! Аз съм на... Scariest bird sounds in the world. Showbill. What? Това ако го чуя през нощта, не знам. Това го прави с клюна, аз помислих, че някой друг. Това съм го чувал някъде. По филмите, не на живо, на живо ако го чуя. Мале, мале. Това е като нещо електронно. Horn screamer. Това по-скоро като куче звучи, не знам. Ядоса се. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!